В миналата лекция приключих с идеята, че ангелите формират една ангелска пълнота, плирома, която изразява пълнотата на божествения живот. Това е необходимо да се каже, защото от там нататъка отговаряме на въпроса какъв е броя на ангелите и всъщност ангелите имат ли брой. Разбира се, че ангелите имат брой. И факта, че те имат брой, се доказва от идеята, че всъщност, за разлика от хората, на които е заповядано да се размножават, т.е. човечеството трябва да стане това, което трябва да бъде и да достигне до някаква пълнота, то ангелите не достигат до тая пълнота по своя собствена воля. Тъй като в първия ден на своето сътворение те са създадени в точния си брой, и този брой никога не се повишава или не се смалява, тъй като всеки от ангелите, за разлика от хората, не произхожда от друг ангел. Тоест, всички ангели, такива каквито са за вечността, както като отделни ипостаси лица, така и като брой, са създадени с един творчески акт, с една дума на Бога, и това никога не варира. Тоест, по отношение на числото на ангелите, няма никаква промяна. Сега, какво е числото им, не можем да знаем, но има няколко текста, Даниил 7 глава, 10 стих, например, който ни описва видение за престола, на който стои древния подни, той е с бяла брада, бяла дреха, от престола му извира огнена река и там се казва, че милиони по милиони са служителите му. След това в Откровение има подобно видение за престола на Бога, 5 глава на Откровение, 11 стих, хиляди по хиляди, десетки хиляди по десетки хиляди. В общи линии там имаме едни такива числови градации, които разбирате, че в контекста на времето, в което са изказани, време, в което хората не са могли да броят до 100, тези стойности са изглеждали тотално неизброими. Тоест, говориме за някаква безкрайност. Защо обаче ангелите трябва да имат точно определено число и то да е фиксирано? Защо числото на ангелите може да е фиксирано? Защо трябва да е фиксирано? Именно защото Бог не може да се изрази в това, което наричаме пошла безкрайност. Защо пошла? Защото трябва да е пълнотата, тя изисква някакъв тип завършване, някаква цялост. Което означава следното. Че за да се изрази божествената пълнота, да се изрази в ангелския свят божествената пълнота, Бог трябва да разполага с точно определено число ангели. Тъй като в своята съвкупност, всички тези личности, ангелски личности, по своя собствен личностен начин, изразяват тая пълнота. Същото може да се каже за човека, тъй като ще разберете, че аз изхождам от идеята, че ангелския свят е идеалният човешки свят. И това е ангелския свят, е огледалото, в което ние трябва да се огледаме. И ако трябва да цитирам великия руски мислител Владимир... Не. Не. Булгаков. Владимир Булгаков казва така, че смисъл на земния живот е това. Земния живот, като водата на отихнало езеро, да отразява небето. Т.е. в момента, в който погледнеш повърхността на езерото, виждаш небето. А всъщност отдолу е дълбоката вода. По същия начин, човешкият свят, земният свят е създаден огледално да рефлектира небесния. В този смисъл, ангелският свят е съвършеният човешки свят. Което означава, че ако ангелите имат брой, и че само в този свой брой те отразяват пълнотата на божествения живот, това се отнася и до хората. Има друг момент, който трябва да разберем. Че божеството, божествения живот се изразява не само чрез ангелите, но и чрез хората. Не само чрез ангели и хора, но чрез съвкупността от ангело-човешкото. Тоест, има нещо, което може да се изрази от Бога само в ангелската реалност, чрез ангели, и нещо от Бога, което може да се изрази само от хора, в човешката реалност. Което означава, че както ангелите трябва да съответстват на пълнотата, което ангелското може да изрази, така хората могат да съответстват на пълнотата, което само човешкото може да изрази. Следователно,
хората потенциално могат да се размножават безкрайно. Но въпросът е такъв, че ще дойде момент, в който ще се роди последната личност, която Бог от вечността е пожелал да се роди. Човечеството ще влезе в оная пълнота на родени личности, които в своята съвкупност вече изразяват Божеството, и историята приключва. Защото пълнотата на Божеството не се изразява с постоянно ронене на човек. Защото вижте, ние се размножаваме, умножаваме се в този смисъл, но и в такъв смисъл ние се рониме. Какво имаме предвид? Например, евреите, върху които е базирано откровението на Новия Завет и културата на Новия Завет, евреите в Стария Завет се придържат към идеята, че всъщност Адам е не само себе си като индивид, но съвкупността от всички хора, които трябва да се родят. И оттам нататъка се ражда не нов човек в абсолютния смисъл на думата. От Адам и Ева се ражда не нов човек в абсолютния смисъл на думата. Ражда се ново личностно осъществяване на Адам. Тоест, аз и ти съм хем себе си, нося своя идентитет, нося своята личност и уникална съдба, но моята съдба е част от Адамовата съдба. Аз не съм друг човек. Той е смисъл. Адам е съвкупният човек. Той е сбор от всички личности, които са се родили, сега живеят и ще се родят. Но Адам не е безкрайен. Тоест Адам е съставляван от определен брой човешки личности. Някои са се родили, други в момента живеят, другите първо ще се родят. Но има един момент, в който Адам се завършва и се осъществява чрез раждането на последната личност, която е част от тая съвкупност, която ние наричаме Адам. И по този начин ангелите отново са пред нас, защото те вече са завършени в своето сътворение. Тоест числото на ангелите е фиксирано в сътворението. Нашето число ще се фиксира в историята. И само Бог знае числото на онези, които трябва да се родят, и само Бог знае числото на последния човек, който трябва да се роди и така да завърши човешката плирома, т.е. човешката пълнота, която прибавена към ангелската плирома, ставайки човеко ангелска, вече осъществява целия Бог и го разкрива извън Бога. Така, казвам ви, че ми се иска да ви правя нещата по-прости, ама ете такива са. Ще ви ги опростя в неделя. Така. Така че, въпреки че ангелите са станали толкова колкото са в деня на своето сътворение, а хората не са, това не означава, че човека потенциално, въпреки че може потенциално безкрайно да се ражда и да се раздробява, то това е Божията воля. Има един момент, в който нещата приключват. Така че по един или друг начин нещата ще приключат. Въпросът е, че във вечния живот Бог е пожелал да има точно определен брой ангели, точно определен брой хора, защото това е нещо, което съответства с вътрешната природа и живота на Бога, който Бог иска да разкрие извън себе си и разкривайки го извън себе си, да дари себе си на онези, които го разкриват. Знам, че това са разни такива словесни еквилибристики, но ако ми следите мисълта, ще разберете, че има сериозна логика в това нещо. Фактически, Бог сам по себе си, вътре в себе си, вече е царство Божие. Бог е своето царство. Она е природа, в която той обитава, и онова пространство, ако още можем да говорим за пространство, което е споделено от Отец, Син и Свети Дух във вечността, преди началото. Вече е Божие царство. Но то е несътворено царство Божие. И там справедливостта, милостта, любовта, това са все характеристики на Бога, които Бог дарява на себе си. Защото когато отец ги дарява на сина си, той ги дарява на себе си, тъй като сина му е неговия друг божествен аз. Разбирате ли? Но понеже Бог решава да се осъществи като щедрост, затова той решава да направи друго царство, сътворено царство, което огледално рефлектира царството, което е вътре в него. И това е царството на ангелите и на хората. В това царство може да има точно определен брой ангели, точно определен брой хора, които изразяват тази божествена пълнота. Някой ще каже, това не е нужно да го знаеме. Добре, съгласен съм. На мен си иска да го знам, ако може да го знам, и ако е така, е прекрасно. Това за мен е една картина, която ми е сложена в дома
и ми създава красота. Аз не я ползвам да си режа салатата с нея, не я ползвам да правя нещо практично в къща, просто имам и стои и ми красиво. Така че, отново, идеята за броя е тясно свързана с това божествената пълнота. Ако ние всъщност изразяваме божествена пълнота, тая божествена пълнота не може да бъде изразена с пошла безкрайност. Тоест постоянно ново генерираща се и никога не достигваща до пълнота безкрайност. Нали? Затова е в този смисъл. Друга мисъл ви давам. И ангелите и хората са поставени във времето. Ангелите вече са обожени, те са свободни от времето, но и не свободни от времето. Ще ви кажа защо. Защото за съществото, за което има пространство, има и време. Още повече, за съществото, което споделя пространството на света, към който ангел е пратен, нашия свят, сиреч, той моментално влиза в условията на нашия свят. Хем е свободен от условията на нашия свят, хем не е свободен от нашия свят. Така че, мисълта ми е така, помислете за феномена време. Феномена време, което е движение напред и един момент, който става минало и умирано, той се ражда, за да стане потенциално бъдеще, но то никога не е бъдеще, защото винаги е настояще. Това какво е? Ще ви кажа какво е. Непълнота. Тази непълнота обаче е в името на това да се стигне до онова, което ние не можем да имаме в началото, а можем да имаме като дар само в края. Веднага ви го обяснявам по по-прост начин. Сега, аз се раждам като малко същество, което има потенциалната възможност да стане голям човек. Кое е по-истинското? Кое е моето по-истинско аз? Моето дете, когато съм бил дете, не моето дете, аз като дете, когато съм бил дете, неосъществен възрастен, или аз съм по-истински, когато съм възрастен, който е бил и дете? Второто, разбира се. Сега, въпросът е такъв обаче. Нали разбирате, че аз като възрастен винаги нося детето в себе си, тъй като спомена за детето е там. Аз на биологично ниво не го притежавам, но го притежавам личностно. Тоест детето не е умряло. То е част от моята история, това съм бил аз. А между другото, ако сте забелязали, детето, независимо колко е малко, винаги възприема себе си като възрастен. Така, детето не е дете за себе си. Той е дете за възрастния, който е бил дете, пък сравнява себе си с сега това, което е и това, което е бил. Но човека винаги има усещане, че е възрастен. Сега, това е качество на духа, между другото, не на земната природа. Та мисълта ми е такава. Човека не е възрастен, защото някога е бил дете и сега е остарял. Тоест, не детето е истинският човек, който е остарял и видите ли, вече е станал голям човек и жалко, че вече не е дете. Детето е пътя към, към зрелостта. Тоест, детето е в името на зрелия човек. По същия начин, човешката история е история на нашето детство, в което ние като хора ставаме. Тук вече говоря за Адам, не като отделно лице, който си е извървял пътя. Но човека като обща стойност, като колектив, като съобщност, така да се каже. Апостол Павел това го обяснява брилянтно в 4 глава на Галатяни, която говори за това, че е времето на Стария Завет, времето на политизма на езичниците и времето на закона на юдеите. Детето, което е било царско дете и е било господар, е било като роб, защото е било под детеводители. Но когато се изпълни времето, Бог изпрати своя син роден под закон, роден от жена, за да освободи онези, които са проклети от закона и да му даде синовенство. Тоест, тук апостол Павел създава идеята, че всъщност човечеството расте като отделен индивид. И ако човек погледне на човешката история, всъщност знаете ли какво ще забележи? Че политеизма е първата религия на хората, не само защото са грехопаднали и са изгубили истината за истината, а защото когато едно дете е малко и когато лежи на гърдите на майка си, гърдата и лицето на майката е единственото нещо, което то възприема. С други думи, онова, което е най-близко, е най-възприемано. Нали? Но то е физиологически, психически и духовен феномен. Тоест, аз съм ограничен и понеже съм ограничен, само онова, което е на 30 см от лицето ми, е разпознаваемо за мене
И ако той е далеч от мен и аз не го виждам, аз не мога да го включа в себе си и в представата си за света. Ето защо древните религии са били матриархални религии. Защо? Защото земята, която ореме, чието гръб ореме, тя е майка. Тя ни дава от млякото си. Тоест, религиозният култ задължително трябва да мине през конкретното, през това, което ми е в ръцете. Огъня, дървото, камъка. Но отново апостол Павел нарича този политеизъм на езичниците примитивно, първоначално учение за света. Тъй като човек знае онова, което го е гушнало, което той е гушнал и което го храни. Даде обаче детето пораства. То спира да бозае. Лицето на майката вече не е единственото лице. Майката довежда бащата и казва: сине, това е баща ти. Аз трябва да се доверя на майка ми, че това е баща ми. Първо, как да знам аз? Аз с какво да го докажа това нещо? Така, баща ми е далечен за мен образ. Ще ви кажа защо? Защото аз от баща ми не бозая. Аз от баща ми получавам само ако ти това, аз онова. Условия. И между другото, за това ще научите малко повече в понеделник и вторник, ако дойдете на нашия семинар, за това какво е любов и как любовта се осъществява. Но трябва да разберем, че всъщност монотеизма на евреите се появява вече като една фаза, в която част от човечеството, избрания народ, вече е новото съзнание, водещото съзнание на света, в което света е готов да се запознае, с абстрактното. Тоест Бог вече може да няма образ и това е напълно окей. Бог може да е нито мъж, нито жена и той може да е в небето далеч и това също да е окей. Защото човечеството вече се е научило да мисли и абстрактно, като едно дете, което се е изправило на краката си и баща му почва да му обяснява. Сега, 2 плюс 2 е равно на 4. Това се нарича равнобедрен триъгълник. Нали? Това са абстракции. Но детето вече може да възприеме абстрактното в по-късен етап на своето развитие. И затова въпросът е такъв, че за своето идване в света Христос обявява край на детинството в човечеството. Той вече може да запознае хората с Бог такъв, какъвто Бог е, до степен, в която те могат да го осъзнаят. Тоест, апостол Павел въвежда идеята за религиозна еволюция. Еволюция на човешкото съзнание и способност на човека да възприема. Ето защо Христос не може да дойде, когато си пожелае. Той може да дойде, когато си изпълни времето. Кое е време? Неговото ли? Не, нашето. Бог е този, който преценява кога аз съм готов той да ме запознае с определена истина за себе. Защото ако той ме запознае с нея по-рано, аз няма да мога да я възприема и ще отхвърля. Както има няколко отхвърлени монотеизма, като един от които, например, е бил отхвърлен в Египет, в един момент, в който египетското общество още не е могло да възприеме реформите на един от фараоните си, който е бил монотеист. И тая монотеистична реформа умира. Защото обществото не е било зряло вече все още да мисли абстрактно и да възприема Бог. И това, че Бог няма образ, не защото няма образ, а защото в образа му се съдържат всички образи. Е това вече е ниво на мислене, което изисква съзнание много извисено. Но това се случва във времето, в епохите. Защо ви го казвам това? Отново, защото има определени, как да кажа, цикли, етапи от развитието на човечеството, които трябва да доведат човека до неговата зрялост. Апостол Павел казва, когато бях дете, разсъждавах като дете. Но когато станах мъж, напуснах детинското. Сега, това може да се приложи и за човечеството като цяло. Ще ви кажа защо. Защото той го казва в оная глава, в която казва: сега отчасти знаем и отчасти пророкуваме. Виждаме нещата неясно като в огледало. Но тогава, когато дойде съвършеното, това, което е частично, ще отпадне. Тоест, дойде ли Царството Божие, от една страна ние ще получим откровение за Бога, пълно откровение за Бога, от друга страна ние ще получим пълно откровение за ангелското и за духовното, но от трета страна ние ще получим пълно откровение за себе си. Тъй като там вече ние ще се видиме като развито човешко общество, което най-накрая вече може да си обясни защо сме минали през всичко. И да ви кажа, цялото зло на историята, колкото и да е зло, от божествена гледна точка е като шарката. Необходимо зло. Човек трябва да премине през него, за да го победи в себе си, да го преодолее, да го преосмисли и да го надрасне. И аз се надявам, че човечеството никога повече няма да се върне на етап, в който един човек рубува на друг човек.
Аз се надявам, че тая примитивна форма на човешко общество ние сме преодоляли веднъж завинаги и необратимо сме се придвижили напред. Това се отнася и за много други работи. Има етапи на връщане, на развалване на нещо, което човека е направил, но отново в човешкия дух има натрупвания, които предвижват човека напред. Необратимо напред. И пак ще ви кажа защо. Защото ангелите ни движат. И те гарантират, че ние никога няма да се върнем назад в степен, в която сме били назад, когато сме били назад. Да се върнем към ангелите. Бидейки пречисти духове, вече обожени духове, ангелите са личности. Ипостаси. Това е термин, който трябва да научите, тъй като специализираната богословска литература, особено на източната традиция, в православието, думата ипостас се използва като, как да ви кажа, кръст на Христос, Бога-човека. И това си е термин, който трябва да го знаете и да се запознаете с него. Личност на гръцки ипостас. Какво имаме предвид, като казваме личност или ипостас? Разбирате, че древната църква е изпитвала много сериозни затруднения, когато е трябвало да формулира, например, догмата за Светата Троица. Бог три лица ли е или три функции? Тъй като в древността е имало една такава ерес, която е заплашвала идеята за три божествени лица, като е казвала, лицето е начин, по който аз се появявам, едва ли не слагам три отделни маски. Знаете, че в гръцкия театър е имало малко актьори, но много маски. И те, един и същ актьор влиза в различни сцени, носейки различни маски. И всъщност още в древността някои по-късно обявени за еретични учители твърдят, че Бог е три лица. Те са напълно съгласни. Само, че лицата са маски. Тоест, един път аз влизам в ролята на добрия и се боря за доброто, другия път влизам в ролята на злия и се боря за лошото, третия път влизам в ролята на боговете, които седят между доброто и лошото. Аз съм един актьор, обаче на сцената нося различни маски. Декизирал съм се. Църквата много бързо е трябвало да намери дефиниция на личността и що е личност, за да може да обясни своята доктрина. И затова всъщност раните църковни отци е трябвало да изковат определения, които не са съществували. Така че като цяло и изтока и запада се съгласява, че личността е независим център на самосъзнание. Личността е азнос. Личността е онова същество, което притежава индивидуалност и може да каже аз за себе си. Тоест самоосъзнава се, самоосмисля се и се разграничава от другите, които също наричат себе си аз. В този смисъл, ангелите са личности. Разбира се, обаче трябва да подчертая, че те са свръхличности от гледна точка на човека, защото тяхната личност, тяхната ипостас, тя е пропита от Бога, тя е в единение с Бога и тя се свръхосъзнава. И в този смисъл те са над нас и пред нас. Нали? Тоест, ангелите са вече в състоянието, в което ние се надяваме, че ще се намираме, тогава, когато видим нещата такива, каквито са. Спомните ли си, Иоанн казва така... Ние сме Божии деца. Вижте каква любов е показал Бог Отец да се наречем Божии чада. Казва, такива и сме. И макар, че сега не знаем точно какво сме, тогава ще знаем, защото ще го видим такъв какъвто е. Тоест, Павел казва, ще се изправим пред него лице в лице. Тоест, тогава всички ограничения на нашата тварност сегашна ще отпаднат. И тогава вече ние ще се осъзнаваме на много по-високо ниво. Тогава ще се свръхосъзнаваме, така да се каже. На този етап от време обаче трябва да кажем, че ангелите, както и хората, те са дух с лично самосъзнание и в този смисъл те са образ на Бога. Бидейки личност, бидейки ипостас, която се самосъзнава, те са образ на Бога. Именно личността или самосъзнанието е Божия дар, както към ангелите, така и към хората. Именно защото са самоосъзнаващи се, следователно разумни, ангелите първо могат да имат единение с Бога.
тъй като само съществата, които имат един и същ образ, т.е. те са стъпили на една и съща платформа, могат да общуват пълноценно. Те общуват с Бога разумно. От друга страна, това им позволява те да общуват и с нас разумно, тъй като ние също сме разумни. Може в различна степен, на различно ниво, нали? Но като цяло, разума, който се съдържа в личността, е основата на общуването между човека и ангела. Тоест, това, че ангел е разумен и това, че човек е разумен, позволява на ангела да отиде при Бог, който е разумен, и да съобщи на човека, който е разумен, какво мисли Бог или какво иска Бог. Тоест, между нас може да има общуване. Апостол Павел даже говори за ангелски езици. И това, че човек може да говори ангелски езици. Нали? Тоест, ангелите също си имат някакъв език. Аз не знам Бог дали си има език, тъй като телепатията също е форма на общуване. И според мен езика е някакво ограничение, а мисълта, която не задължително се оформя в дума, която обаче е прочетена от другия, може би е по-висша форма на общуване. Аз не знам вътре в самия Бог дали има реч. Но със сигурност има реч в ангелския свят. Бог им говори на ангелите, ангелите говорят на хората и по този начин ние се разбираме. Но отново, речта е нещо, което могат само личностите, самоосъзнаващите се. Затова ангелите пеят и ние ги разбираме, ангелите идват с някакви послания на разбираем човешки език и ние ги разбираме. Ние им казваме нещо, те могат да ни разберат. Нали? Ние не се молиме на ангелите, но ангелите се молят за нас и те чуват нашите молитви. И в 8 глава на Откровението към Йоан ще разберете, че в ръцете на 24 старци, които стоят пред престола на Бога, има тамян, който изобразява молитвите на светиите. Тоест, те поемат нашите молитви, ги предават на Бога и вероятно добавят своите молитви към нашите молитви, като допълнителен иск. И в този смисъл, ние не се молиме на ангелите, но се молиме с ангел. Или по-скоро те се молят с нас. И се молят за нас. Което допълнително ни дава причина да вярваме, че Бог ще извърши доброто за нас. Само да ви намеря този текст, тъй като ви го подхвърлям, но... Всъщност говори се за ангели в 8-та глава. 3-я стих и друг. Ангел дойде, та застана при алтара, държейки златна кандилница, на него се даде много тамян, за да го прибави към молитвите на всички свети над златния алтар. А на друго място се казваше, че... Да, 5-та глава всъщност. По-скоро 5-та глава имах предвид. Говори се за 24 старейшини, всеки от които държеше арфа и златна чаша, пълна с тамян, златни чаши пълни с тамян, които са молитвите на светиите. Т.е. тук молитвите на светиите са в ръцете на 24 старейшини, които аз вярвам, че са ангелски същества и ще ви обясня малко по-нататък защо, когато ви обяснявам иерархиите на небесните същества. Но в този смисъл те са посредници между нас и Бога. И без тяхната намеса, вероятно голяма част от молитвите ще остана в някакъв небесен офис. Не разгледам. Шегувам се. Много сериозни станатки изведнъж такива. Прегнато ми гледате. Но отново, вижте, техните молитви се прибавят към нашите. Им придават допълнителна стойност. Те са като някакъв увеличител на сигнала, който ние изпращаме към Бога. Разбирате ли? И в този смисъл, те са пратени от Бог към нас, но са препратени от нас към Бог. Защото и ни представляват в нашите молитви и искания пред Бога. Разбира се, образа на Бога в ангелите е и пресечната точка, в която човека и ангела се срещат. Всъщност,
личността е дух. Духът е личност. И в този смисъл ние също като ангелите сме личности. Духовни личности. И личността е духовна категория. Само че разликата между нас е това, че те са безплътни, а ние сме въплътени. Тоест, ние имаме още една допълнителна природа, която не е дадена на ангелите. И тази природа ние наричаме Земя. Материална природа. Та, в този смисъл ангелите са лишени от природа и те нямат много, т.е. лишени са от земна природа. И в този смисъл те са лишени от ограниченията и от страстите на земната природа. Но от друга страна, те са по-прости по природа същества. И затова в този смисъл трябва да разберете, че бъдещето не е поверено на ангелите. И това е казано в първа глава на посланието към евреите. То е поверено на Бога човека, респективно на човека. Ангелите добре разбират това. Всъщност, втората глава, 5 стих на евреите. Не на ангелите Бог повери бъдещия свят. На кой тогава? На човека. На човека. На втория Адам. Така, нека да ви обясня защо Исус не може да стане ангел. Защото ангелската природа вече е проникната от божествената. Те нямат своя собствена природа. И в този смисъл да стане ангел означава, че той трябва да се дупликира, което е пълно безумие. Бог става човек, ще ви кажа защо. Защото човека е обединяващия център на цялото творение, тъй като човека съдържа в себе си, като индивид и като общество, двата отделни компонента на творението. Видимо и невидимо. Земно и небесно. И в този смисъл, човека е и ангел, защото е личност дух, но е и природа и земя, защото е тяло. И в този смисъл, човека е много по-сложно същество от ангела. И именно защото бъдещето е поверено на човека, който синтезира в себе си всичко създадено в света. И той е център, притегателният център на всичко. Тук може да се отвори място за ангелското зло, което е отправено не само към Бога, но към човека. Тъй като ангелското зло по отношение на Бога е непокорство, но по отношение на човека е завист. А тая завист е основана на гордост. Но гордост в състоянието, в което ангела се намира сега. Тъй като сега ангел е по-виш от човек. И затова всъщност Сатана е онзи ангел, който отрича бъдещето на човек, защото в бъдещето си човекът е безкрайно по-велик от ангела. Разбирате? И в името на това царството на Бога да остане в ръцете на ангела, Сатана се превръща в това ангелско зло, което е насочено преди всичко срещу човек, а не срещу Бога. Както виждате в Откровение 12 глава, войната е между ангели, а не между Бог и ангели. И в общи линии ние противопоставяме Сатана и Бог, като че ли те са някакви тъждествени сили такива, и едва ли не, Сатана може да дръзне да си помисли, че от аматьорската лига в бокса може да влезеш в тежка професионална лига в бокса и да нокаутираш световния шампион по бокс. И то с един удар. Нали това? Той не е толкова, как да кажа, толкова неразумен. Нали? Но той се е самозалъгал по друг начин. Той просто отрича бъдещето на човека и прави всичко възможно човека да не влезе в това бъдеще. Затова, ако сте забелязали, в 12 глава на Откровение змея се опитва да погълне детето. Защо? Защото в детето, чрез детето, човечеството влиза в бъдещето си. Заема централната си позиция. Чрез това дете Бог помирява небето и земята и в него всичко се сплотява в човека, в Бога човека, но в човека. В Бог, който е станал човек. Е, това е нещо, което една трета от небесните ангели не могат да преглътнат.
Тъй като те не искат това бъдеще да се случи, понеже това бъдеще ги измества. Той им взима в тяхното мислене, им взима бъдещето, в което те управлява. И затова всъщност Сатана прави нещо много просто. Той се самозаблудил. Той мисли, че държейки човека в зависимост, в грехопадналост и помагайки му да е такъв, човека няма да има бъдеще, Бог ще го изтри от лицето на земята и бъдещето ще си остане в ръцете на ангелите. Разбира се, много може да се каже по този въпрос. Аз тук само изваждам една червена нишка. Коя е възможността да има ангелско зло? Човека. Освен Бог. Човека. Защото по отношение на откровение за това кой е Бог, човека се конкурира с ангела. Разбирате ли тази? И той се конкурира последния начин. Аз живея недалеч от стадион Берое и много често виждам там хората, които са в спортния клуб, да използват трасето за маратон. Много често се правят такива спортни мероприятия. Вие знаете как е организирана едно надбягване около такава окръжност, каквато е пистата около стадиона, около тревата. Когато човек погледне как стартират тези хора, които бягат в своя собствен коридор, си казва, че един е пред другия ме. Ама този, който е най-напред, е този, който е в най-малката окръжност. И това е само визуална измама. Защото в момента, в който те тръгнат да се надбягнат, се оказва, че те са с един и същ старт. И в този смисъл. Нашия старт с ангелите е различен. Но може би той е привидно такъв. Ще ви кажа защо. Защото ние сме в по-сложна ситуация. И на нас ни е по-трудно да се развием и да стигнем до бъдещето си. Нали? Да, те са стигнали до бъдещето си в началото си. Тоест, тяхното начало е тяхното бъдеще, така се каже. Да, ама не е нашето. Но въпросът е, че в момента, в който ние почнем се надбягваме в историята, се оказва, че ние не сме толкова назад, колкото те си мислят. Защото нашата природа е по-сложна и нейното овладяване изисква много повече усилия. И нека да ви кажа защо бъдещето е на човек. Защото е много по-трудно да си човек, отколкото да си ангел. Нали? Защото освен да проявяваш свободна воля и да утвърждаваш любовта на Бога в себе си, както е при ангелите, които са свободни духове, разбира се, всичко, което се изисква от тях е те да са верни на това, в което са поставени от самото начало, то при човека има няколко осложняващи ситуации. Първата е това, че той има природа, която е тежка и го тегли към земята. Към камъните, към животните, към гората. Нали? Второ, тая природа скрива Бога от лицето му и за него Бог е мисъл, а не видение. Ангела вижда Бога. И той не може да не се съобрази движенията си с Божественото, тъй като Бог е като светля, която е изгряла в стаята му и той няма как да не се съобрази с тая мисъл. С други думи, в ангелския свят не може да има атеизъм. Може да има само религиозно зло. Зло, което е рационализирано въпреки мисълта за Бога. Което означава, че сатанинското зло може да бъде вкусено много повече в живота на църквата, отколкото в живота извън църква. Тъй като сатанинското зло е религиозно зло. То е зло, което се извършва с мисълта за Бога. В този смисъл Сатана не е атеист. Разбирате ли? Той е убеден, че има Бог. Но ангелското зло е свързано само с проблема на свободата, докато човешкото е проблем на свободата и проблем на природата. Защото мене назад ме влачи една котва, която ме е закотвила толкова яко в този свят и която ми казва, бе няма Бог, бе стига се филмира. Я погледни, огледай се наоколо. Рокли, часовници, телевизори, коли, къщи, хубави жени, хубави мъже, обещания за хубава почивка. Те неща ги виждала, той е Бог къде? Природа в нас крещи това и казва да не си. Човече, не се филмира, бе. Дей така. Нали? И фактически, нашето усилие е много по-гигантско да преодолеем себе си, да преодолеем неверието си. Нали? Ние трябва да овладеем природата си и ние трябва да взимаме решения за Бога, в полза на Бога, в полза на вярата на Бога, без да го виждаме.
и преодолявайки природата си. И в този смисъл, ние в бъдещето ще имаме много по-голяма награда за това, тъй като това изисква много повече усилия. И в този смисъл, ние сме привидно много назад. И това назад е използвано от една трета от ангелите, които искат да ни държат назад. Тъй като те не вярват, за разлика от Бог, не вярват в нашето бъдеще. Сега аз ви говорих малко повече за нас, но това, което искам да ви кажа е следното. Лоша ангелология е и лоша антропология. Защото човека и ангелът са свързани. Тяхната връзка е образ за Божие. Общото творение, общата съдба. И не само това. Нещо друго. Ангелите са създадени да ни помогнат да насочим волята си към Бога и да се преборим с тази земна природа, от която сме изградени. Те са наши сътрудници. Това е тяхната мисия. Те, разбира се, не разбират нашите мъки да сме в плътта. Не го разбират, ще ви кажа защо. Защото те не са въплътени. Те присъстват в природата, те я управляват, но не са въплътени. Нали? Ангелите управляват вятъра, управляват огъня, управляват бурите, управляват реките, управляват моретата и това го виждаме навсякъде в Откровението. Един способ за разбиране на Откровението. Един ангел може да наруши или да изтреби само онова, за което е отговорен. Тоест има абсолютен ангелски порядък и ангелите, които изсипват там разни огньове, разни язви, разни тръби, които унищожават тревата, които унищожават горите, са само тези ангели, на които отговорност за тези региони от планетата или от тварното ни съществуване им е поверено. Защото разбирате, че ако един ангел поддържа зелената трева, а пък след това Бог извика друг ангел, за да я изсуши, това е вмешателство в ангелския свят. Царство, разделено против себе си, не може да устои. Така че Откровението ни дава да разберем, че ангелският свят е хармонично подреден и само онзи, който отговаря за определено нещо, било там вода, огън, ветрове или така нататък, може да видите, ангелите са навсякъде в Откровението и те контролират природните сили, само тези ангели, които отговарят за порядъка, може да всеят безредие. Тоест те могат да го развалят, защото знаят как работи. Но отново, ангела, който контролира ветровете, той не е въветрен, ако мога да използвам такъв език. Както въплътен е нашия Господ в плът. Той е вътре във вятъра и той е вътрешната причина вятъра да го има, но вятъра не е тялото на ангела, разбирате ли? Нито реката е тялото на ангела на реките, нито зелените треви са телата на е тяло на ангела на зелените треви. Ангела е вътрешно божественият духовен принцип, който е причина определеното нещо да го има. Но това нещо не е тялото му. И тук всъщност езичеството много е сбъркало. Тъй като езичниците, разбирайки ангелските принципи, които движат природата, са счели, че дърветата са телата на ангелите на дърветата. Че реките са телата на ангелите на реките. Че животните са телата на ангелите на животните. И затова всъщност те не само са представяли ангелите в своите религиозни въображения, като животни, вода или нещо друго, те са се кланяли на самите неща, които са вярвали, че са тела на ангелите. Това е големия проблем на езичеството. Те правилно са разбирали, че има ангелски духовни принципи, които управляват не само човешкото общество, но и природата, но техният проблем е, че те са обожествявали нещата, които не са тела на ангелите. Сега ще ви дам следния пример. Когато влезеш в колата си и почнеш да управляваш благодарение на волан, на скорост на кутия, на педали, ти имаш ли същото усещане за колата си, както когато си в тялото ти? Въпреки, че и колата, и тялото са механик. Не. Ще ви кажа къде е разлика. Когато съм в тялото си, аз съм въплътен, което означава, че моята плът вече е неразличима част от мен самия. И част чувствам моята плът като мен. Не я разграничавам от себе си. Но когато съм в колата и държа ръчката на лоста, за мен това е нещо външно. Разбирате ли? Тоест, аз управлявам тялото си, което е механика като автомобила и си има там меки части, твърди части, разни течности,
от време на време се изхабяват и имат нужда за доливане. Трябва да си сменя гумите от време на време. Но въпросът е, че в тялото си, аз чувствам тялото си като себе си, тъй като аз съм въплътен и моят дух е в цялото ми тяло. Но когато съм в колата, аз се чувствам като лично присъствие в нещо, което е външно за мен. Помага ми да се придвижа, но е външно за мен. Това моментално ви обяснява как се чувства ангела на вятъра, когато кара вятъра да духа. Той задвижва нещо, в което не е въплътен. Следвател, вятър е задвижван от ангел, но вятъра не е тялото на ангела. Следвател, ние не можем да обожествиме вятъра като тяло на някакъв си ангел и да го сложим там някъде в някакъв си храм, да направим един вентилатор да духа и да кажем това е ангела на всички ветрове. Това е пълно безумие, разбирате ли? Това е грешката на езичеството. Всъщност, те не разбират, че ангелите придвижват всичко, правят всичко да се случва, но това, което те правят да се случва, не е тяхно тяло. Тоест, те не са въплътени. Ние обаче сме въплътени. И за някой това е много болезнено чувство. Някои се чувстват като в автомобил. Много им чужда е тялото. Нямат никакъв контрол. Така. Та понеже образът Божий е даден както на ангели, така и на хора, и той е свързан с това, че ние сме личности, между нас и ангелите, казах вече, пак повтарям, може да има лично общуване. Т.е. ние можем да създадеме общност. На този етап от време, особено в състоянието на нашата грехопадналост, ние не можем да общуваме пълноценно с ангелите. И в повечето случаи те са ни пратеници, които ни съобщават нещо или правят нещо в наша полза, дали го разбираме или не, и си тръгват. То в бъдещето, в бъдеще време, когато човека вече придобие обожение, такова каквото ангелите имат в началото си, в Царството Божие ще има човеко-ангелско общество, където вече няма да има предел между човешкото и ангелското. Макар че и ангелите, и хората ще запазят свойствата на своите собствени природи. И човека завинаги ще остане двойно по-сложен от ангела, защото има двойствена природа. Но отново, ние ще бъдем в среда, в която всъщност ние вече ще общуваме с нашите небесни братя и помощници. И за нас нашата природа няма да бъде пречка точно така. Така. Бидейки дух, чист дух, ангелите са безплътни, но не безтелесни. Ангелите са безплътни, но не безтелесни. Тоест, ангелите имат форма, тъй като тялото е форма. Форма на ограниченост. Нали? Така, отново казахме, че единствено Върховният Бог, от който изхожда всяка форма, е безформен, защото съдържа в себе си всички форми. И честно казано, на този етап от моето убеждение, аз мога да кажа само това за Отец. Но не мога да го кажа за Неговия Син, който е образ на невидимия Бог. Тоест, той прави видимо онова, което е невидимо от Отец и което отива отвъд всякакъв разсъдък и което дори ангелите не могат, те нямат капацитета да го осъзнаят и осмислят. Но мисълта ми е такава, че ангелите са безплътни, безплътни, но това не означава, че са безтелесни. Тоест, духът също е облечен в някакъв тип форма. И в някакъв тип духовно тяло, ако така можем да кажем. И всъщност, в повечето теофании, в които човека има среща с ангела, човека не може да направи разграничение между себе си и ангела по отношение на форма. И забележете, че в огромна част от литературата, в която се говори за ангели,
Помислете за книгата на Даниил, в която много интензивно се говори за ангелите. Или помислете за книгата на Езекиил, особено първите глави на Езекиил, където той има ангелофании и теофании през цялото време. Бог му се явява. Ще разберете всъщност, че ангелите във виденията на пророците са наречени хора. И видях един човек и пророка си описва ангел. Той с ясно съзнание, че описва ангел. Да кажем Даниил, който описва Гавриил, пратеника Божий, който идва да му съобщава откровение за бъдещето. Той го описва и му казва, че е с горящо лице, очите му са като слънцето, нозете му са нажежени, дрехата му е светло, чисто бяла светла, но го нарича човек. Което означава, че по отношение на формата, ангела и човека си приличат. Те са сходни.